Днес е петък. Биткоин се търгува за около $117 000. Накратко какво се случва? Има гласове, че в следващия мечи пазар биткоин може да падне с до 70%. Не е гаранция, просто историята предупреждава да не се увличаме. Лондонската борса пусна нов начин да държиш биткоин и да получаваш доходност. Идеята е още нова, така че подхождай внимателно и разбирай какво ползваш. Денят беше динамичен. Новини и решения по света местят настроението и цената се люшка. Оптимистите казват, шансът за нов връх следващите 2 седмици е висок. Ключовата зона е около 118 000. Ако купувачите вземат контрола там и го задържат, тест на върховете може да дойде бързо. Но има и друга страна. Има интерес и около 114 000. Пътят рядко е права линия. Някои виждат повторение на движенията от май, други очакват още люшкания преди да тръгнем нагоре. И един смел сценарий. Какво, ако биткоин стигне 1 милион? Това би разклатило света на парите, спестяванията и дори енергията. За сега е просто идея, но е интересно да си го представим. Толкова за днес. Много надежда, малко страх и куп емоции. Ако ти е интересно, харесай видеото и последвай канала.